Свету шли в новом видео. Что такое в ней? И Свету не снимал. Свет праздник на Сицке. Несколько в празднике? 91 нету. Мое. Но когда запросим от видео-то. Какво ще се държи това видео? Как ще разберат хората? Ще покажем кадри от зоопарк Варна. И честит празник. Той вече го каза, бе. Абе, как? Точно така, показвайте, айде. Това са? Ще та клъвни. Що ми се струва, че някой ще се прибере клъвнат отпадка? Кани, ми ще ходим. Да, ми ще ваня спочива. Не знам какво правя. Я да видим пеликани. Това не спочива, но... Вау. Поне се гледа. Поне да се гледа. И пак пат. Поне! Ой, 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 попаше! Лети си! Ой, ой, ой! Скоп, пускоп! Скоп, пускоп! И тук какво виждаме? Виждаме котка бедро! То, котка бедро! Котка при патките! Котка, която... Която е при патките, обича патките... И там също има! Там също има! И там ли има котка? Да, ето е! Къде бе, това са пеликаните, бе? А, още една, да, там до къщичката. О, вижте как се хранят пеликаните. Мале, то е голямо шоу това. Това е просто шоу, трябва да се гледа. Да се снима. Уцелихме времето. Точно уцелихме момента. Падна една риба и патката е открадна. Тази патка е луда. Каква дързост прави тя? Смелост, да. Да, много е смела. Не така. Мале, Влади, защо те хвърля, може да глътни целия? Не, не, не. Дай да пробваме, я скочи. Не! Сега ще представим зелената игуана. Да, в момента тя яде. Да, и... Тя... Не знам. Е много интересно. Капа. Кухам пътя. Сега ще ви представим гугуските. Дай че да! Сега ще представим папагалчетата. Ето ви. Има много... Hello! Много са сладки. Това са стъкевите. Ето даже си имате къщички. Да. Но спът на един крак, иначе на един крак. Да. И може да се свият и така да спът, но те спът на един крак. Какво е това, момчета? Клад. Клад. Не клад, мече клаци. Да. Дълго... Какво пише, Бояне? Дълго... Дългоносо мече и клаци. Дългоносо мече. Това са понитата. И те... Пасър. Те яд... Това тук е обикновено манго. Какво е? Нандо. Не манго, нандо. О, Вали, внимавай, искате клъвни. Здравей, бе. Това ти изглежда като щраус, не е щраус. А, едно. А, бяло. Което е доста... Бяло пухено нандо. Интересно животно. Да. Ето го хванахме. Три камини. Здравей! Един е на оградата, другия е на другата ограда, а пък другия е с другия. Вижте.
Нищо не разбрах. О, бабата са... Само да ви съм видео си... Това е лама. А пък това зад мен е алпака. Ламата се тръгва. Но алпакато може да го снимаме. Той е пухено! Здравей! И ти ли си тръгваш? Пухкано дупе. А, извинявай. Защо не обърна гръб? Извинявай, алпака! Не е много възпитано така да обръщаш гръб. Нали, деца, кажете му? Да, не е възпитано. Искам да обръщам гръб на друг. Да. Иначе си пухено и красиво. Да. Хайде, чао! Това са прасенца! Това цегнато е прасенца! Има и малки прасенца. Ооо, ето ги малки идват. И един нагъл петя. Това на вашите екрани е елен опата. Който иска да ме... Гризне. Сладък е? Да, е гринчо. Това са малки егенцата. Ако ги виждате, хубаво е. Сладки са. Това са зайцата, което виждате. Ето колко пух... са пухени. Иска да изляза. Зайченца. Пухкави. Направо искам да ги гусна. Пухкави, пухкави. Сладки са, като вас. Това са вълците. Това са вълците. Да видим колко можем да се приближим да видим вълчо. О, бял вълчо. Красив. Има и там. И там има, да, да, да. Сега ще ги снимам. Доколкото мога да ги хвана, те са надалеч. Ай, наредили са и си почиват. Това, ето това е Симба, а това там е Сара. Тук са ето ги двете, бе. Косара, не Сара. Тук, тук в момента има метка, само че тя спи. Ето, е бърлогата. Ще снимаме бърлогата на мечката. Ето е бърлогата на мечката. Други не знам как се отворила. Това е много. Ето по момента една гниша. А пък другата лежи някъде, не знам къде. А да, видяха, е там. Виждате го нова превъргалното там е. Е там е, виждате ги. Това са котко маймуни. Казват се морска котка маймуна. Но аз не ви... Но аз... Аз викам на маймуните котко маймуни. Котко маймуни, добре. Котко не котко. Виши тук хора. Как правят маймуните? Как правят маймуните? Маймуните! В тази клетка има керкенес. Но къде е той? Ето тук горе. Ето го там. Оле! Оле! Ето го и другия. Който гледа към нас. Който гледа към нас. О, има още един. О, че красиво. Това беше от нас. Ако ви харесва клипа, ударете един лайк. И чао. Чао.